Почнало е всичко с един взрив, който според него е започнал именно от началото, откъдето се влиза в складовата база, там където е и офиса, нали, на фирмата. Вероятно това е мястото, където са били от складовите помещения, там се е изнасяла техниката, която се е готвила за съответното тържество. Това са пиротехнически изделия четвърти клас за професионална употреба, които са с всякакви по вид. Тип боракс имаше най-много. От сравнително малките диаметри до по-големите диаметри, които са за зари. За зари и професионална пиротехника. За всичко се използва. И при кинозаснемане, при сцени, при зарите, които виждате по Нова година.